Така ли? Аз трябваше да крия нон-стоп храната. И нон-стоп бях проверявана и бях на кантара винаги. И нон-стоп вечно... разкрита. Да, и винаги бях разкрита. Явно бях голям аматьор в това нещо. И въобще не ми се получаваше добре. Винаги имах някакви шоколади под матрака, в куфара, в яката. Под матрака най-лесно усети човек да гледа и в куфара. Трябваше да измислиш по-хитри. По-креативни. Да. Нашите треньорки също са били достатъчно креативни. Знаят всички възможни тайни места за храна.